Аз ме се малко. Йоу, па, види аксесори с телефони, вакъв. Това за панция. Хайде, види там. Малко е зелено. Хайде, видиме се кое е тука. Пребройте се. Пазите се, се ще отвори да се снима. Може да се користи като доказ. Кога ще снимаш, кога ще идеш напред. Сега ни пет пак носи. Защо ми е иначе? Браво, бе, да ти е. Знаеш, ми стои така, не съм го пипнал никъде. Не ми текнал. А не ли поти, бе? Поти, бе, бе. Поти, ама шо сега? Сега снимам, айде. Чекай да се собереме. Дай гориво да ставим, айде. Кой е на плин, кой е на бензин. Айде, пунете гориво. Добър. Да повозим. Не съм я, я иди бе. Стварно? Да пишем.
Te snimam, te snimam. Aaaa, sad što je pobuniš, a? Bigaj! Sad što je pobuniš, a? Na smisli tečka. Gledam takvi roki, ama na internet se gleda kako da je belo skroz, ili ovo je nova neka... Pa ti što belo? Ako ne polega, polega će se vraćati... To, kide! Znači, razmisli ti drugar, ne, nije... Ćao!